Хубаво февруарско време и добро настроение събра в центъра на Радилово десетки любители на автентичните гозби. На площада в селото бяха представени традиционни рецепти, характерни за зимните празници от различните краища на България. Тази година обаче едно английско семейство разчупи традицията и показа на местните колко вкусни са сладкишите, които обичайно се консумират в Англия. Ние сме от Англия, ние живеем тук в Радилово. Харесва ли ви? Да, харесва Радилово много. И България е супер. Какво сте приготвили днес? Този е прецел с шоколад, този е кекс с шоколад и този кекс от английски рецепта. Кой ги прави? Аз и помагам от той. Даран, трудно ли се правят сладкишите? За мен не. Ани прави, за мен не, не е трудно. От колко време сте в Радилово? Коридоро 15 години. И, много години, обаче език е малко проблем, малко трудно. Как избрахте Радилово? Добре, супер, да. Хубав, много топли хора, хубав места и ние сме доволени. Супер. Освен сладките изкушения на своите английски съселяни, радиловци усетиха и аромата на самардалата и шарената сол на баба. Самардалът, подправка за, преди малко казах, варени картофи, меса, сланина, риба, но в готов вариант. Не да се готви с нея, да се посоли. Всичките тези смеси сами ли приготвяте? Разбира се. И затова, как се казва, лимитирана серия. Не сме завод. И винаги гледам и за такъв празник да е прясно. Гостите на кулинарния фестивал опитаха и целапишки бабек по оригинална рецепта.